Hi, my friends. It's Ото. Здравейте, хора. Ние ще играем на Brawl Stars. Ако ви харесват видеята ми, се абонирайте. Играя с Едгар. Той ми е на 20 ранг. Ще играя на Showdown. Duo Showdown. Ще правя едно предизвикателство. Който ме убие, ще си сменям героя. А пък, ако го нямам този герой, ще се избера аз, с който да бъда. Например, Емс, ако ме убие. Имам Емс, ще бъда Емс. Независимо на кой левел ми и, например, сега както Крола може би ще ме убие. И той ме уби. И сега в следващата игра ще трябва да съм с Крол. И да, аз така си играя всеки път. Не съм играл доста време и зато съм малко слабчок и да. И Кролът, ако можеше да вземе... Ау, майко! Да. Сега... Епик... Нищо. Защо ми дава Rare? Защо ми даваш Rare? Сега отивам при Крол. Другото му имам скина. Така че, ако някой иска да играе с мен, казвам се Роско. Ако искате да. Да се бия и аз умря. Оф, не може. Винтаге Перро. Много странно. Ето ми го скин. И на него имам скин. I've got the recipe for destruction. Don't mess with the whistle. Oh, Bibi. Bibi. I've got the recipe for destruction. Bibi. Don't mess with the whistle. That was a piece of Bibi. Бихте да Биби. Бибушка. Те, ако ми се напълни, става лошо, тъй че да те...
Ако знае някой долу в ако знае някой как се казва този герой, ми напишете долу в коментарите. Този е нещо недоволен. Аз се съгласявам, защото никой не ме иде. Бях убил 4 човека, тъй че... Аз пак съм с прои, той се бил съгласил. Let's turn up the heat. I've got the recipe for Ако искате да играете и с Mess with него, the whistle. ето го как се казва, има бос, който и аз го имам, има му и скина. Така че, ако искате и с него да играете, I've got the имате шанс малко. Don't mess with the whistle. Видите ли как ги мачкам? Къде е този? Къде са тези? Къде сте бе хора? Baker blast. I've got the recipe for destruction. Don't mess with the whistle. Къде се крият някакви? I've got the recipe for destruction. Don't mess with the whistle. Dish and dash. Аха! The recipe for destruction. Добре, само като приключа. Като приключа, Misfortune cookie. не знам. Окей. Това беше от мен.